Няколко факта, които не знаете за Мирослав Ренев и за Любминев. Нека да започваме! Знаете ли, че Мирослав Ренев, който е всъщност? Циганин. Обича много желязо. Кой не знае? А когато желязото се разтопява, той почва да реве. За Любминев. Знаете ли, че той много обича нудълс? Да! Любминев много обича тези малки китайски работи. Виж колко е вкусна. Любминев! Когато види някой да яде, моли му да му даде. Мирослав Ренев. Мириш магазина война на Мирослав Ренев, защото не си го чисти. Не си чисти газа, не си чисти нищо, не си го чисти. Дори и гащите не си чисти. Фално, ще мирише на конски изпражнения, на конска война. Вот се сетите. Довиждане, абонирайте се към банката и оставете един лайк. Чао!